приятели, днес ще ви покажа фокус. Още не съм измислил името, ще видите как съм го написал заглавието. Сега направо да пристъпим към фокуса. Взимате половината от тестето и си го слагате на ръката по този начин, с картите нагоре. И го слагате противоположно на тестето. Ето, и вижте, тестето вече с две противоположни страни. И сега теглите карта капитан. В този случай асо пика. Каквото прави тя, и всички други карти го правят. Тя се похлупва и всички останали карти се похлупват. Как става този трик, сега ще ви покажа. Само трябва най-долната карта да ви е обърната по този начин. И сега изпълнявате две движения. Ето само обърната карта. Изпълнявате две движения. Докато взимате половината, завъртате тази ръка, за да не се забележат. И само слагате. Хоп. Но те си пак се и показвате, защото ето го ласака, той отгоре командира. И трябва да гледате, да увеличете внимание, да го сложите отдолу. Показвате, че тестето има две страни. И теглите асака, който е надолу. И само правите така, казвате историята за командира. И така показвате, че картите са така. Благодаря ви, че гледахте.